Дори ако домът ви няма изолация, не е нужно да се притеснявате. Това професионално лепило за изолация е лесно за употреба и се отличава с отлична изолация, устойчивост на високи температури и радиационна устойчивост. Може да се използва за здрава изолация на изпускателни тръби и цилиндрови глави и е еднакво подходящо за монтаж на тръби и въздуховоди в битови водопроводни и канализационни системи. То е лесно и удобно за употреба, като ефективно запечатва канали, гнезда и отвори в различни метали като желязо, алуминий и мед, независимо от дебелината на материала. След втвърдяване е твърдо като алуминий, с отлична якост на натиск и устойчивост на тегло и не ръждясва или износва. Не е необходим открит пламък или специално оборудване за лесен монтаж на място. Широкият му спектър от приложения включва ремонт на стари машини и поддръжка на дома, както и ремонт на повредени части. Залепва здраво дори върху груби повърхности. Препоръчително е да държите под ръка известно количество за удобна ежедневна поддръжка. То не само ви дава спокойствие, но и ви спестява значителна сума пари.